Здравейте, приятели! Аз съм Раро. Това е Севи. Днес с приятелите ни от Fitness Bible ще направим една хит тренировка, с която ще натоварим цялото тяло. Започваме от долната част на тялото, правим горна и накрая завършваме с коренните мускули. Тренировката е от 4 части, се нарича интервална, което значи 20 секунди работа, 10 секунди почивка. След което повтаряме всичко това от начало. Този път работим 30 секунди и пак 10 секунди почивка. Накрая тренировката приключваме с правене на стречинг от 5 до 10 минути. А началото на тренировката винаги трябва да започва с загрявка на цялото тяло задължително. Хайде 10 секунди и започваме с jumping jacks. Едно, хайде, движи. Издишваме при всяко разтваряне на краката. Краката отзад. Докосваме ръцете с пети. Ставаме ниско долу и започваме с леки подскоци да разтваряме до сумо клек и затваряме краката. В 10 секунди почивка ще направим изометрия в позиция сумо клек. Оставаме долу, ръцете напред. За следващото упражнение следим ръцете си с поглед. Без да се изправяме, се опитваме да направим страничен напад, движим. Съвсем леко опираме коляното в пола. Това е момента, в който трябва да успокоим дишането. Поемаме през устата, поемаме през носа и издишаме през устата. Идеални. Леко разтръсваме краката и започваме всичко от начало. Пуснете. Jumping jacks, движение. Не забравяйте да дишате. Краката отзад. Докосваме ръце с петите отново. Заставаме ниско долу. И започваме пак подскоците. При всяко разтваряне на краката издишаме. Винаги през устата. И оставаме в изометрия и изплуваме ръце напред. Успокояваме дишането. Започваме да движим ляво дясно. Следим ръцете с поглед. Последно упражнение за крака. Така че издържте до края. Браво! Започваме с втората част от тренировката, която ще се проведе изцяло на земя. Започваме с горната част на тялото. Готови? Лицеви опори. Издишаме при всяко повдигане нагоре. Винаги избутваме, докато заключим лактите. Не дайте да бързате, целта е да издържим до краят. И имаме 10 секунди изометрия. Корема стегнат, както винаги. Следващото ни упражнение започваме да редуваме лакти, длани. Редуваме ръцете. Долу, горе. Веднъж го правим с лявата ръка, веднъж с дясната. Не забравяйте да дишате. Браво, Севи. Оставаме пак горе в изометрия.
И финалното упражнение от тази част е планински катерач, който ще започне на следващия сигнал. Движим. Издишаме на всяко второ коляно. И почивка. Ще стесваме малко ръцете и повтарям всичко това още веднъж. Готови? Започваме с лицевите опори. Поглед надолу. Движим. Не забравяйте, не трябва да бързате. Просто трябва да издържите до края. Оставаме горе. Успокояваме дишането. Започваме да редуваме ръцете лакти длан. Започваме с дясна ръка. Лява ръка. Дясна. Лява. Дясна. Пак лява. Дясна. Идеално, оставаме горе. И последен планински катерач на сигнал. Движим. Колените ниски, долу почти опряни в пода. Корема стегната. Не забравяйте, дишате. И сега трябва да съберем всичко това. Сега ще започнем всичко от начало, с малката разлика на това, че този път работният процес ще продължи 30 секунди, а не 20. Движение. Започваме с джампинг джакс. Хайде, движим. Дайте да бързате. Дръжте дишането спокойно. Целта ни е да издържим до края всяко едно упражнение. Хайде краката отзад. Докосваме пети с пръстите на ръцете. Идеални. Ниско долу. Разтваряме и събираме. Успокойте дишането. Идете да бързате. Разтваряме хубаво краката в страни. Издишаме при всяко разтваряне. И оставаме долу в изометрия 10 секунди. Изпълваме ръцете напред за баланс. Коленете следват пръстите на краката в страни. А погледа следва пръстите на ръцете. Движим. Започваме наляво. Ясно. Не бързаме. Колкото по-бавно изпълнявате това упражнение, толкова по-ефикасно е. Стремете се да не се повдигате нагоре при преминаването от ляво надясно. Остана малко. Още малко. Идеални. Преминаваме на земя. Хайде. Ставаме долу. Започваме пак с лицевите опори. И движим, издишаме всеки път при избутването нагоре. По възможност всеки път опираме гърдите в пода. И след това изпълваме максимално лактите. Корема през цялото време е стегнат. Оставаме горе в изометрия. Възстановяваме дишането, успокояваме го. И започваме да редуваме ръцете, лакът, длан. Започваме пак с дясна. Хайде.
Избутваме с дясна. Лява. Дясна. Лява. Дясна. Дишаме. Лява. Продължаваме. Ставаме горе в изометрия. Остава ни последното упражнение от втората част. Корема стегнат. Движим. Коленете ниски долу. Браво. Идеални. Почиваме малко. Свършихме и двете части. Вече преминахме през първа и втора част на нашата тренировка днес. Сега предстои трета и четвърта, с които ще натоварим корема. Коремната област и коремните мускули. Започваме на сигнал. Кореми с цяло тяло. Лягаме долу. Движим. Като се опитваме да докосваме пръстите на ръцете с пръстите на краката си. През цялото време се стремим да държим краката във въздуха в рамките на тези 20 секунди, в които се движим. Издишаме през всяко повдигане нагоре. Оставаме с краката във въздуха, с ръцете зад тила и следим краката си с поглед до следващия сигнал, в който започваме да усупваме лакът коляно. Движим. На едната страна поемаме въздух, а на другата издишаме. Както винаги през устата. Поемането на въздуха става винаги през носа. Идеални, ставаме горе. Поемаме въздух в тези 10 секунди. Подигаме краката, леко свити в коленете. И започваме да движим ляво дясно. Като следим ръцете с поглед и се стремим с тях да докосваме пода. Идеални. Лягаме долу. Почиваме 10 секунди, след което повтаряме всичко от самото начало. Започваме. Цяло тяло. Идеални, ръце зад тила, краката във въздуха. Продължаваме да ги следим с поглед. И движим лакът коляно. Не е нужно да бързате. Просто се стремете да издържите до края. Изправяме се. Остава ни последното упражнение. Вдигаме краката и усукваме ляво дясно. Не забравяйте, дишате. Идеални. Продължаваме и с четвъртата, последна част от нашата тренировка. Като застанем хубаво на лакти, корема стегнат и започваме да изнасяме колене в страни. От планк позиция. Издишаме на всяка една страна. Винаги поглеждаме към коляното, което движим през външната част на рамото. Стремим се да не повдигаме таза нагоре. Идеални. Заставаме на единият лакът. Другата ръка е зад тила и стоим 10 секунди в изометрия.
На сигнал започваме да се движим нагоре и надолу. Хайде, движим. Издишаме при всяко повдигане нагоре. Завъртаме се на другата страна. И заставаме пак в 10 секунди изометрия, докато чуем следващият сигнал за старт. Движим. Не забравяйте да дишате. Идеални, заставаме на длани в позиция за лице и опора. Държим корема стегнат. На следващия сигнал започваме съвсем къси подскоци нагоре и надолу. Без да отпускаме кръста. Хайде, движение. Това е последното ни упражнение от четвъртата част. След което трябва да повторим всичко още веднъж. Идеални. Имаме 10 секунди, в които да починем. И започваме пак с позиция на лакти и изнасяне на коленете в страни. Старт. Не забравяйте да дишате. Не забравяйте да държите корема стегнат. Идеални, заставаме на единят лакът. Чакаме следващият сигнал. И започваме да движим горе и долу. Почти не остана. Хайде, старт! Не забравяйте да дишате. Дръжте винаги рамото активно. Не дайте да звукате върху него. Завъртаме на другата страна и имаме още едни 10 секунди, в които не се движим. Дишаме. Повтаряме. Идеални, заставаме на длан. Последно, последна изометрия. Корема стегнат. Без да бързате, целта е да издържим до края. Хайде. Последни подскоци. Браво, се ви. Идеални. Разпускаме малко ръцете, след което трябва да започнем всичките 6 упражнения от 3-та и 4-та част. По 30 секунди този път. Това е последната част от нашата тренировка, след което е хубаво да направим един хубав и продължителен стречинг. Готови?
Идеални! Браво! Браво на всички! Тренировката приключи. Остава да направим един хубав стречинг. И оттам нататъка денят ви може да продължи само с позитивни емоции.